29 септември 1957 година. Дълбоко в планините на Урал, където дори картите свършват, земята се разтърсва от експлозия. Една подземна детонация, мощна колкото 70 тона тротил, разцепва тишината на Съветския съюз. Хората в близките села виждат огнен стълб, който пробива небето. След него нищо, само прах, тишина и един странен метален вкус във въздуха. Но това не беше Чернобил, не беше и някаква авария в малка лаборатория. Това беше нещо, което не трябваше да съществува. Толкова секретно, че самия град, в който се случва, не фигурира на нито една карта. Съветите го наричат просто инцидентът в Кещим. Истината. Една от най-големите ядрени катастрофи в историята. Една катастрофа, която СССР се опита да заличи с бетон, лъжи и страх. След Втората световна война светът влиза в нова епоха. Епохата на атома. Америка вече има своята бомба. СССР изостава, а Сталин не търпи изоставяне. Заповедта е ясна да настигнем и изпреварим САЩ на всяка цена. И така, в дълбоките гори на Урал започва изграждането на нещо, което дори инженерите не разбират напълно. Един град-призрак, наречен Челибянск 40. Оградени с бодлива тел квартали, пазени от войници. Хора, които не могат да казват къде живеят. Адресите, кодове, писмата цензурирани. Това е Озорск. Градът на учените, химиците и инженери, които създават съветския плутоний. Сърцето на комплекса Маяк, ядрената фабрика, която ще освободи бомбата на Сталин. Но докато на Запад се строят защитни обвивки и филтри, в СССР приоритетът е само един – скорост. Без значение от последствията. От 1949 до 1952 година милиарди литри радиоактивни отпадъци се излизат направо в река Теча. Деца плуват в нея, жените перат дрехите си. Никой не им казва, че водата блести от радиация. До средата на 50-те Маяк работи на пълни обороти. Десетки подземни цистерни, всяка подбираща хиляди кубици радиоактивни отпадъци, се пълнят до ръба. Един от тях, резервоар номер 14, се превръща в тик-такаща бомба. Той трябва да бъде охлаждан непрекъснато, защото реакциите вътре отделят огромно количество топлина. Но поддръжката е минимална, а комунистическата бюрокрация прави останалото. Всеки се страхува да докладва проблем, за да не бъде обвинен в саботаж. И така, когато системата за охлаждане спира да работи, никой не смее да каже нищо. Температурата вътре започва да се покачва. Водата се изпарява. Остава суха смес от нитрати и ацетати. Свръхчувствителни към удар, топлина и вибрации. В продължение на почти година резервоарът стои като барутен съндък, докато в един септемврийски ден химията решава сама съдбата си. 29 септември 1957 година, 16 часа и 20 минути след обед. Работниците в комплекса чуват дълбок тътен, който преминава през земята. Следващия миг, ослепителна светлина, резервоарът се взривява. Силата е равна на 70 тона тротил. Бетонният капак, няколко стотин тона тежък, излита на десетки метра нагоре и се разбива на парчета. В атмосферата се изхвърлят 20 милиона кюри радиация, 20 пъти повече отколкото при Чернобил, но без огън, без визуален спектакъл. Само един невидим облак от смъртта. Той се издига на километри височина и поема североизток, над гори, поля и села. На земята хората гледат към хоризонта, виждат само мътна сива мъгла и мислят, че някъде гори. Никой не подозира, че това е най-токсичният облак в историята на Русия. Следващите дни започва невидимото изтребление. 270 хиляди души живеят по пътя на облака. Животните първи умират, кравите падат, козите отказват да ядат. След това идват хората. Тежко повръщане, изгаряния по кожата, косопат, кръв в урината. Властите обаче мълчат. Телефонните линии са прекъснати, в селата пристигат военни. Без обяснение, без униформи, само с дозиметри и маски. Започват евакуации, но едва седмица по-късно. Хората са натоварени в камиони с една чанта багаж и им казват: ще се върнете след няколко дни. Никой не се връща. 22 села са заличени от картата. Къщи са разрушени, кладенци запечатани, животните застреляни, а земята остава да свети. Буквално. Междувременно Москва издава строга заповед. Инцидентът не се обсъжда. Материалите са секретни. Думата радиация не се използва. Градът Озорск се превръща в черна дупка на картата. Дори в документите се води само като обект 817. Съветските медии мълчат. Няма репортажи, няма изявления, няма признание. Вместо това, учени и военни правят тихи изследвания на облъчените хора, без тяхното съгласие. СССР използва собствените си граждани като биологични образци, за да разбере ефектите на радиацията. Западът дълго време не знае нищо. Едва през 1976 година дезертьорът Жорес Медведев публикува доклад в Лондон, в който разкрива случилото се. Светът е шокиран. СССР отрича, нарича го антисоциалистическа пропаганда. Истината излиза едва през 1989 година, след Чернобил. Тогава властите официално признават: да, имало експлозия, но истинските мащаби все още се пазят в тайна. Десетилетия по-късно районът около Маяк все още е радиоактивен, официално наречен Източно-Уралски природен резерват. Всъщност това е зона на смъртта. Влизането е забранено. Няма животни, няма хора, само тишина. В съседните градове обаче живеят хиляди оцелели. Много от тях развиват рак, левкемия, безплодие, но повечето не знаят нищо. Никой не им е казвал истината.
Въпреки това, от трагедията излиза и знание. Изследванията върху обучените хора дават на науката нови данни за стронций 90, изотоп, който се натрупва в костите и облъчва човешкото тяло отвътре. Но цената на това знание е плащане с човешки животи. Днес, повече от половин век по-късно, Киштим остава символ на мълчанието. Експлозията трае секунди, радиацията векове. СССР се опита да заличи следите. Градове, хора, факти. Но радиацията не се подчинява на цензура. Не можеш да скриеш невидимото. И може би това е най-големият урок на Киштим. Не атомът е най-опасното оръжие на човек, а лъжата.